Здравейте, уважаеми фенове на бейсбола в този съботен ден или когато гледате. Време за следващото издание на подкаста на Home Run BG. Поредно, но изключително пренапълнено предаване, ако мога така да го кажа, защото имаме да говорим за предстоящите кръгове, както в Българската бейсболна лига, така и в националния шампионат по софтбол. Си говорим за екшена в MLB, за така все по-големите претенции някои отбори към плейофите в колежанското първенство, а пък матчът на деня дори не е от нито едно от тези неща, които изброих. Затова нека веднага се пренесеме към старта на нашия подкаст, който включително много отново казвам. Миналия уикенд се изигра първият кръг от Българската бейсболна лига, който, имайки предвид колко много очакахме, да бъде обявена официална програма и цялото това десетата, тази несериозна работа, в крайна сметка може би се отплати с един невероятен първи кръг. Ще анализираме матч по матч, защото бяхме много, но първо някакви встъпителни думи. Тази година първенството обещава да е за трета поредна да е много интересно. Спомня си в първия сезон на Българска бейсболния, как имахме тройно равенство на върха в първенството. Миналата година пък се решиха буквално местата за плейофите, разпределението на местата в плейофите се решиха в последния кръг, а имахме и нов шампион тази година. Буквално топ 4 отново изглеждат абсолютно равнопоставени. Даже отборът на Бизон и Благоевград може би дори вече не изглежда като най-силни, но това ще разберем в последствие. Матча с първенството беше открито с един от най без никакво съмнение, без да се колеба, може би един от най-великите откриващи матчове, които или поне един от най-великите откриващи матчове, които можеш да видиме. Бизони гостуваха на Диана Бат на Атлетик в матч, който завърши с 10-9. В много брати Атлетик поеваха с 5-1. Петър Дерменджиев удари първия си хомран с екипа на Атлетик. След това Бизони обърнаха резултата, стана 9-7. В девети ининг Мартин Андонов удари също така троен хомран. В девети ининг Атлетик отбелязаха 3 в затваря на девети ининг Атлетик отбелязаха 3 ръна, сред които и бънт на питчера Румен Лачев, който спечели мача за сак бънт, който спечели мача за отборът на Атлетик преди един аут. А самият Румен Лачев пък на възвишението изигра 9 ининга с цели 156 хвърляне, което за тази възраст е изключително така впечатляващо. Петър Петров пък изигра 8 ининга, хвърли 135 хвърля, допусна 8 хита и 7 ръна и направи 6 страйкаута. Един много, много интересен матч с много обрати, с 3 хомръна. Мартин Велинов също удари хомрън. Самия Велинов достигна и 6, общо 6 total base имаше. Имаше и 3 RBI-а. Той удари троен хомрън, ако не се лъжа. Да. И като цяло, истина, една доста голяма част от матча Атлетик надиграха Бизони. Докъм четвъртия, петия инг Бизони изгледаха много зле в нападение. Ми се струва, че точно това е, може да е проблема тази година на Бизони, защото те изглеждат като един отбор, който може наистина да бъде на някаква степен непостоянен. В всеки случай много, много позитивно начало за отбора на Атлетик. А следващия матч Юнак победиха Бизони 25 на... Това е Бизони победиха Юнак естествено 25 на 5. Няма много колко коментари. Единственият матч на старта на първенството, който завърши след нокаут. Просто абсолютна доминация на Бизоните. В неделята в така матч, който им предложи най-доброто индивидуално представяне на уикенда, Атлетик загубиха от Булс с 4-0 в матч, в който Евгений Черноземски изигра 9 ининга, направи 3 хит шатаут, complete game, допусна само 3 хита без допуснати ранове, цели 15 страйкаута, също така в нападение удари и хомрън.
А в този мач също така ще се спомни с двата хомърън, които удари Димитър Насъпов в победа с 4 на 0. Другият RBI сингъл беше на Александър Насъпов. Изчителен мач за Булс. И след първият уикенд Булс са единственият отбор за две победи, след като в съботата победиха и Койоти с 14 на 8. И още един много така конкурентен матч. За край на кръга. Юнак победиха НСА за първата си победа от юни месец миналата година с 5 на 4. Юнак победваха с 4 на 0 в петия ининг. Два от тройната дойдоха след грешки. След това в затварянето ининга НСА върнаха, стана 4 на 2. В 8 ининг Юнак направиха 5 на 2. Не се върнаха 2 рана в 9-я, но това не беше достатъчно и Юнак победиха с 5 на 4. Матч, който Вилиан Спасов удари 2 хита. Сега ще... Сега как стоят нещата в подреждането. След първия уикенд Булс има 2 победи. Атлетик, Бизони, Юнак имат по една победа, една загуба. Койоти не сега имат само по една загуба. Така стоят нещата до момента. Нека да видим индивидуалните индивидуалните лидери в различните в различните в различните статистики. Процент на батиране вече разбрахме, хората поне имат, които имат поне 5 ат-бата. Димитър Насъпов има най-висок с 8-7-5 след това е Мартин Андонов, стана Бизони с доста по-надолу, всъщност с 5-6, 5-5-6. И обзето в топ 6 има 3 играчи на Булс, 3 играчи на Бизони. Най-висок процент на батиране за Юнак има Кирил Юпев с 400. Като истинен представител на Юнак всъщност в топ 10 общо взето. При питчерите 4 пичери имат по една победа. Това са Румен Лачев, Черноземски, Стефан Бешков и Александър Христо Станенак, който също изигра един страхотен матч, хвърлики 9 ининга в неделния сблъсък срещу НСА Лъвове. Част отнася в страйкаутовете. Цели 15 страйкаута записаха Стефан Бешков и Евгений Черноземски, двамата питчери на отборът на Булс, които хвърляха в двата мача. Цели 3 хомърна допусна Мартин Велинов в неделя. Една така черна статистика. Неприятна статистика определено. И нека закрием с нека закрием с ERA от хора. 0 ERA имат Черноземски, 3 ERA има Александър Христов, а пък най-много има сега Денис Димитров от състава на Юнак с 43,2, който изигра само 1 ининг и 2 трети и допусна 17 ръна, 8 от които earned runs, т.е. 8 такива без грешки. Изключително интересен първи кръг. Много отбори излети изравнени. Ако истинен отбор Юнак играе както игра срещу Лъвове, може има шанс и може да се бори дори за топ 4, много трудно се бори, но може поне да развали сметките на някой. По-големите двое, които ти предстоят. Днес в събота от 2 часа академици и Бизони откриват втория уикенд. След него нека първо съм сгоден този двой.
сезонът дебют на Академици. Академици изгледаха миналото е малко по-подобрени в сравнение с 2017, когато удариха това историческо дъно от 14 загуби от 14 мача. И наистина смятам, че могат да търсят своето срещу състава на Бизони, който излежа една идея така по-слаб от... Да е по-слаб от миналите години. Той миналата година все пак загуби... Как миналата година загуби финала, но... Но като цяло и в матч срещу Атлетик изглеждаше не много добре. С победа 200 срещу Юнак, естествено. И смятам, че Академици могат да търсят своето, но все пак отборът на Бизони, както види, въпреки проблемите, които имаше срещу срещу Атлетик, има все пак 4 играчи в топ 7 най-добрите батери, така че отново нападението е много силно и по принцип срещу такъв отбор трябва да имаш добри пичери. Не съм сигурен, че Академици са сред отборите, които имат добри пичери, така че все пак отборът на Бизони ще има така, ще има бъдем по-позичен в този матч. В неделя пък в Дупница, първият матч на Дупницата, в Дупница този сезон, Койоти домакинството и Юнак, какво може да се каже за този матч? Койоти излежат никак не добре, изгледаха никак не добре в първия си матч срещу отборът на Булс, губики 8 на 14 естествено. Но ми струва, че този матч може да бъде най-малкото равностоен, но отново отборът на Дупница, който е отбор в топ 4, който беше страхотен миналата година. Много е така по-класният и ми се струва, че ще спечели тази среща. Другите два двобоя, Академици срещу Атлетики, не сега срещу Булс, ми се струва, че двата имат така изявен фаворит в лицето на Атлетики и Булс. Ми се струва, че и двете може би ще са комфортни победи за двата плейофни столични отбора, особено матча на Булс срещу НСА, отборът на НСА, който загуби от Юнак, срещу шампионът на България, който започна с две така доста впечатляващи победи. Да, определено много интересен кръг ни предстои. Може би да, най-интересният матч ще бъде на октомври в събота, но все пак може да видим някаква изненада, но като цяло всичките двубои си имат изявен фаворит. Два от тях ми се струва, че могат да бъдат така по-равностойни, но все пак има един отбор, който още при матча е така малко по-класният в този втори кръг на Българската бейсболна лига. Днес обаче ни предстои вторият кръг в Българската национална шампионат по софтбол. В Дупница се изправят много, се видим от много мачове. Два от мачовете, които бяхме на деня откриването, Angels срещу Атлетик и Бейбс срещу Академички. След това Бейбс играят срещу Джуниърс от 15:30. Като цяло ми се струва, че няма да има много по-различни резултати от това, което бях миналата седмица. По-интересно е обаче статистиките, които най-по-интересните статистики, които видяхме от първата седмица, така от дело на така, не, благодаря един така добър скоринг, който имахме, може имаме няколко такива доста интересни сплита, както се казва, които така наистина привличат окото. Статистически общо обобщено, след първите два кръга, два отбора са така по-изявени, както се очакваше. Най-високи проценти на батиране, 405 имат Академички, 393 имат Дупница. Имайки пред резултата, това не е толкова може би изненадващо, но е много впечатляващо, имайки в предвид, че Академици правят това с два мача. Средна статистика изобщо е трудно да се постигне за два мача. Това е напълно логично.
Интересно е процент на батиране, който идва при за академичките при от първия до третия батър, който е 526, или с други думи, първи и третия батър има 10 хита от 19 батиране, нещо, което е изключително интересно, и всеки отбор винаги има предимство, когато има много добър, много добър лидов, най-добри лидов 3 места. Сметка на това, обаче пък, благодарение на своите 6 двойни хита, отборът на Дубнин Сейнт Джилс има 429 slugging percentage и има по-висок on base plus slugging, 897 срещу 694 за академички. Вижте колко е основна статистиката нещо. Обаче една, още една важна статистика, която е изключително ценна, е процентът на вкараните топки в игра, като академички имат 86, пък Дупница има 82, отново така равностойна статистика. Съответно отборът на НСА, който отборът на НСА Лове, който с който беше направен ноу хитър, има пък само 33 вкарани в игра. Съответно Бейпс имат 62, имаха само един хит, и Атлетик, които също мисля, че имаха, те имаха 2 хита, имат 59% вкарани топки в игра. Съотношението на грешките към допуснатите хитове при Дупница е 2 към 1, това също е нещо интересно. След първия кръг ERA-овете, най-малък за академици, разбира се, 0, те не допуснаха един рън в двата си мача, 1,80 за Дупница, защото те допуснаха само 6 от рънвете, които те допуснаха, бяха след грешки от 11-те, т.е. те са направили, те направиха две грешки, които им костваха цели 5 ръна, което е така интересно нещо, което така е, прави по-голяма разлика от първия кръг между двата отбора, които доминираха. Иначе 10.80 за Атлетик, 15.75 Бейпс и НСА Лъвове с 20.25 след 15-те, т.е. не 15-те, ами... седемте така допуснати рънове без грешки. Иначе като цяло само 60% от допуснатите рънове бяха без грешки, т.е. доста голяма част от рънове, които не сега допуснаха, бяха, бяха дело на някаква грешка, което е, което говори за фундаментални слабости в отборът на НСА. При Атлетик пък е още по още по зле положението, защото там 50, там 45% от рунгата идват след грешки. Това са обзето по-интересните статистики. Днес си отново казваме 3 двубоя в Дупница. След това има още 3 двубоя утре на 173-то училище, който така по-интересното ще тях е между Angels и академички, който е повторение на финала от миналата година. Действително ще бъде интересно, и освен това и Бейпс и Атлетик също се внесено с изправят се Бейпс и Лулове, ако не се лъжа. И това беше обзето от българския бейсбол и софтбол. Интересни кръгове ни предстоят и в двете първенства, но се пренасяме естествено към MLB. Традиционното място за бейсбол, което си говорим, и най-голямото минало от миналата седмица беше ноу хитъра на Майк Фриерс срещу отборът на Синсинати, победата с 2-0 на Оукланд, за кой Майк Фриерс хвърли около 130 хвърляния, направи ноу хитър с цял матч. И общото една ротация, за която си говорихме през по-голямата част от началото на сезона, че изглежда наистина слаба, разбира се, и старта на
старта на Марко Естрада беше много слаб до сега, но изведнъж Майк Файерс брави втори пореден добър старт, изведнъж се задига се въпрос такъв, въпроса дали реално ротацията на какво е способна ротацията, колко дали реално, може би Атлетик Окланд може би дори да има и добра ротация. Явно погледнато, всичко зависи на момента от Марко Естрада, защото Атлетикс имат, освен че имат добър Майк Файърс, имат много добър булпен, естествено, но в момента Атлетикс имат само трима човека, които са изявени като стартери. Марко Естрада, Майк Файърс и Едуин Джаксън. Да, погледнато според мен трябва поне още един питчер, и реално погледнато Естрада да завърне формата си. Това, което е най-важно за тях, както и за други отбори като Милоки, които обаче започват реално погледнато да оправят този проблем. Нещо, което се видя вчера в матч срещу Чикаго Къпс, победа 7 на 0, в която Джио Гонзалес хвърли 7 ининга. Трябват им повече питчери, които да хвърлят по-силно, за да може, най-важното е да хвърлят повече ининги, за да може булпена да не се използва, за да не се пренатоварва булпена и в крайна сметка да в влизанията си да прави слаби аутинги. Но още от началото сезона се видя, че Окланд, важното е, че още началото сезона се видя, още от пресизона се видя, че Окланд имат желание наистина да изградат ротация, взимайки и Марко Естрада. Може да видим и подновяване договора на Майк Файърс, но важно е освен това някой истина се изяви като такъв, като по-изявен аз на тази ротация. Време Окланд не е сред отборите, най-добрите отбори, не е сред отборите с най-добра ротация дори в дивизията. Разбира се, пичерите, които Хюстън има, Майк Майнер, които Майк Майер за отбора на Тексас, Феликс Хернандес, примерно за Сиатъл, може би са по-добри от всичките пичери, които Окланд имат, но важното е желанието на Окланд да стабилизират своята ротация. Те показват, че когато се целят в нещо, имат доста добри попадения. Когато търсиха кетчер, например, доста ефективен беше беше Джонатан Лукрой миналата година, който изигра никак не слаб сезон за Атлетикс, и разбира се, всички тези попълнения, които са взимали през годините, играчи, които са подценени. Те напомнят за онзи Окланд от 2003 година, който е познат като кешбол. Отборът Окланд така може би изпитва някакви проблеми, загуби лоша серия от Бостън, там от Торонто загуби два стои матча, там може би единственото място, където се видя така по-големи проблеми на булпена, но нито те, нито пък повечето отбори в MLB не изпитват по-големи трудности от отборът на Вашингтон в момента, в една дивизия, която се очаква да бъде доста равностойни. Няколко отбора и най-вече отборът на Вашингтон за момент изпитват големи трудности. Отборът на Вашингтон в момента е след загубата си от Лос Анджелес Доджерс тази сутрин, има баланс от 14-22, загуба с 0-6. Тримата питчера все още смятам, че новите попълнения играят силно. Трите аса са на все по-голямо ниво, въпреки лошият старт на сезона на Мак Шързър. Той започва да се възвръща така звездната форма, заради която го познаваме. Стивън Страсбург е на обичайното си добро ниво. Патрик Корбин направи вчера, прави онзи ден много силен матч срещу Доджерс. Анибал Санчес прави лош начало сезона, но това всеки един, няма отбор, който да има ротация от петима питчери, които всичките да са абсолютно звездни. Близко до това бяха миналата година
да са звездни, да са така непробиваеми. Близко това бяха минуто на Хюстън, близко това бяха последните няколко години Кливланд, но всички имаха проблеми. Сега вече и Кубър започва да излежа като по-слаб питчер и от Тревър Бауър, дори според мен и Майк Клевинджер, който въпреки че Майк Клевинджер е контузен в момента. Някои от новите попълнения играеха наистина силно, но това, което наистина възпира Вашингтон е в момента чувствителното много контузии. Вашингтон има един от най- така запълните със звезди injured листове, като изключиме, разбира се, този на Нью-Йорк Янкис, който обаче това понякога прави разликата между наистина отбори, които могат да, които печелят и нали показват как го печелят, и това е точно, че Янкис имат много повече контузни играчи, въпреки че Вашингтон има доста контузни играчи, Янкис имат доста повече контузни играчи. Въпреки това Янкис до момента по един сензационен начин преодоляват тези си много контузни играчи. Те нямат своите звезди, те нямат Аарон Джъдж контузен, Луис Северин е контузен, Джан Карлос Стантън е контузен. Въпреки това виждаме абсолютно, как някои хора го наричат, трети отбор да играе по инстанциозен начин, и в момента да е само с един матч след победата с 4 на 3 тази нощ, само един матч от върха в дивизията си. Дивизия, в която ще говорим след малко, но това прави това е още показва разликата наистина отбори, които са добри като клуб, като организация, и общото имат дълбочина в състава, която изглежда Вашингтон може би няма. Нека да видим общото от какво се състои официалния лист на контузен играч на Вашингтон: питчера Тревър Розентал, питчерът Сип, питчер Уилям. След това, имайки в предвид, че въпреки че Тревър Розентал направи слабо начало на сезона, дори просто отсъствие на тези трима питчери намалява възможностите на Вашингтон от към реливъри. Но това, което следва наистина след отвъд тези трима питчери, наистина шокиращо и е поредната ужасна новина за Вашингтон. Първият безвен Мат Адамс, който прави четено два сезона, и когато играеше в Сейнт Луис, и когато играеше в Вашингтон. След това, принципно човек, който аз много път съм обрел като козът на Вашингтон, това е Трей Търнър, човек, който е много комплексен играч, добър хитър, много краде бази, като цяло е бърз играч, в защита е добър, една огромна причина за проблемите на Вашингтон и миналата година, защото той наистина миналата година също я прекара до голяма степен в контузии. И това е една от най-големите причини Вашингтон да не, в крайна сметка, да не прави някакъв супер силен сезон през последните няколко години. Ран Зимърман, който е една така завидна отсъстваща бата в състава, звездният ляв аутфилдър младокът Хуан Сото, леви аутфилдър също така Андрю Стивенсън, и отново един много солиден играч, който когато му беше даден, когато играеше редовно, наистина показваше, че има потенциал, Майкъл Ей Тейлър. Общото четирите неща, които този лист на контузии от тема на Вашингтон: Power Hitting, има Хуан Сото естествено, Мат Адамс, Трей Търнър, Ран Зимърман. Това са четири бати, които не само Вашингтон, но всеки отбор могат да променят състава и да променят формата на отбора и начин, по който игра отгоре додолу. Просто откъм реливъри все пак трима от същия реливъри са малко или много един проблем. Също така Дейвид Робъртсън още не е напълно възстановен. Защитата в аутфилда, някои играчи, които играят наистина, които играят солидно защита аутфилдъри, разбира се Майкъл Ей Тейлър, така най-по-големия, и отгоре додолу, понеже виждаме двама първи бейзмени отсъстващи, трима реливъри и двама леви аутфилдъри, Майкъл Ей Тейлър, който разбира се мой играе, предполагам, навсякъде в аутфилда,
Трей Търнер, който припомня, че може да играе на втора база. Доста от играчите, които състат, между другото, наистина са играчи, които могат да играят на много места. И без тях също наистина намалява много и от дълбочината от състава на Вашингтон. Общо взето всичко, което може да се обърка до сега за Вашингтон, се объркало. Единственото нещо, което е светъл лъч, може би добрата игра на Патрик Корбин. Но виждаме една победа и след това може би ще дойдат загуби. Проблем истина за Вашингтон. Много е интересно как отборът на столичани ще намери, дали ще намери наистина някакво решение на проблема, или ще видим втора поредна година за Вашингтон без титла, което ще бъде изненадващо, без титла в дивизията, за отбор, който беше спечелил 5 от последните 7 преди титлата на Атланта миналата година. От един разочароващ отбор към един много изненадващ отбор. Отборът на Миннесота Туинс има най-добрия баланс в MLB, като отборът от северния град в момента води своята дивизия. Американският център има баланс от 24-12, 12 мача над 50% победност и общо 4 мача и половина пред втория в дивизията Cleveland Indians, 7 и половина мача пред Детройт. Най-добрият баланс в не просто в американската лига, най-добрият баланс в американската лига с един мач и най-добрият баланс в втори най-добър баланс в MLB след не, всъщност имат по-добър процент имат от Доджерс, имат по-малко победи, но по-добър процент от отбора на Доджерс. Отборът на Туинс, много интересно е, много интересни са двете неща, които реално носят успех на Туинс, но по-интересно, разбира се, една от причините ще ви заинтригува. Много се говори напоследък циркулира в медиите една статистика, която до голяма степен според много хора изненадваща, но носи успеха, който Миннесота има през този сезон. Това е тази агресивност на Холма, батирайки. Знаете, че много хора критикуват този стил на игра с многото замахвания, с търсенето на хоумърни, този лонч енгъл естествено, но за пореден път тази стратегия много хора критикуват, защото отнемала, цитирам това колко интересно изглежда играта, но за пореден път тази стратегия показва, че е победна наистина. Мисълта Тунис имат най-високия процент на замахвания, 48,4% с 1% точно над Аризона. Трети са Синсинати, четвърти са Джайанс и челната петица така довършват Хюстън. Интересно е, че и петте отбора имат така малко или много имат някакво надграждане спрямо миналата година от към процент на замахване, но Тунис имат така най-завидното цели 3% и 3%. И доста играчи индивидуално са си поставили това като цел. Макс Кеплър, който е втори в германец, Макс Кеплър, който е втори в отбора в хоумрън и след Еди Розарио, е замахнал на 6% повече хвърли от миналата година. Хорхе Поланко, който прави много силен сезон, също има с 2% също е подобрил. Е подобрил своят процент за замахване с 2%. Разбира се, другата, според много хора, другата причина, по която Миннесота продължава да печели е
своето възвишение. Просто напоследък отборната ми изглежда така рядко добър на възвишението. Има последните си няколко мача, има последните си 5 мача, ако не се лъжи, има 3, поне има поне 3 мача, в които не е допуснал рън. Има вече 5-та победа тази нощ за Джейк Одоризи. Той показва, въпреки не много добрия си минал сезон, показва, че в крайна сметка трансферът на 29 годишния аз си струваше новата година. Той намали арея си към 2,32 с 7 ининга, в които допусна само един хит. Общо отборът на Миннесота допусна 3 хита и направи 8 страйкаута на възвишението, победа над Детройт с 6-0. Също така тези големи победи показват, че и възвишението, че и нападението върви много, но отборът на Миннесота за пореден път показва как тази стратегия, която е критикувана отново, защото намалява интертеймента на играта, е победна и точно и това е причината отборите да правят това, защото това им дава по-голям шанс да победат нещо, което много хора може би не разбират. Миннесота определено изглеждат като претенденти в момента, имайки преди, че Кливланд по принцип не е... Във всяка една друга дивизия все още бихме дали така по изявеният фаворит като фаворит все още, разбира се, до по-малка степен, но в тази дивизия аз не си спомням последните години някога Кливланд да е бил постоянен отбор, дори в при 2 години, когато направи тази късна серия от 22 поредни победи, рекордна късна серия от 22 поредни победи, отборът на Кливланд не беше постоянен. Отборът на Кливланд не изигра много силен сезон. Имайки преди, че тогава Миннесота взела ауткарда, отборът на Кливланд, ако не се лъжи, имаше така... беше под въпрос за дивизията, дали ще вземе дивизията. А след това пък загуби в първия кръг от Нью-Йорк Янкис, които пък бяха отбора, който победи Миннесота в лауткарда. Отборът на Кливланд никога не е бил постоянен отбор. Истина, това е шанс за Миннесота. Това е шанс за Миннесота, наистина. Един много добър шанс да вземе дивизията. Отборът на Кливланд не е имал борба от доста време в тази дивизия. Но Миннесота изглежда като така най-силен отбор, освен Кливланд, в последните 5 години въобще тази дивизия. Друг отбор, който е претендент, отборът на Сан Диего, който до сега представя се добре, въпреки някои противоречиви, въпреки да не малко ми е да е много противоречив статистически отборът на Сан Диего. Нека погледнем така по-обстойно Падрес. Те са трети в момента в дивизията след изиграването на 38 срещи. Имат баланс от 21 победи и 17 загуби. Отборът на Лос-Анджелес Доджерс, който има най-добре баланс в националната лига, 25-15. Отборът на Аризона 22-16. Колорадо е с 4 мача назад. С 3 мача и половина по-скоро назад. 17-20. И Сан Франциско, които изглеждат сякаш годината за тях. Сякаш чакат края на годината и чакат да видят кой ще вземат за Бъм Гарнер и дали ще могат да... Илков взето си, още съм си, те не знаят около кой ще градат нов отбор. В момента подреждането в дивизията, така скоростта с двата отбора, която върват така към баланс след 126 срещи. В момента Сан Диего се очаква така математически да има баланс 89-73 след 162 мача след края на редовния сезон. Баланс, който ще математически ще бъде 12 мача зад шампиона Лос-Анджелес по начина, по който върват отборите в дивизията. Ще бъде подобрено цели 33 мача спрямо миналогодишния 66-96, което ще бъде не просто най-голямото подобрение в дивизията от цели 23 повече победи от 22 повече победи от Аризона, от подобрението на Аризона, което отборът би имало, но би било една от най-голямото подобрение в Major League Baseball.
Взето е определен баланс, който най-малкото може да се бори за wild card. Имайки пред как два от шампионите в националната лига миналата година, които завършиха с баланс с 92 победи, определено дивизия с три отбора, които имат поне 89, би поставил всичките възможности в ситуации, в която могат да спечелят wild card. Обзето силните и лошите страни на Сан Диего са така силно подчертани. Отборът на Сан Диего има третия най-добър ERA в лигата, след Тампа Бей, който има 2.87 и Синсинати, който има 3.35. Сан Диего има 3.59 ERA, някои така огромни звезди в началото на сезона, както Крис Падък, който като новобранец прави един от така ужасно силните питчерски дебютни сезони в историята взето. Освен това и Майкъл Стрем също така много силно начало. Двамата взеха са в средата на седмицата победи над Нью-Йорк Мец. Има най-добрият ERA в дивизията, съвсем логично, все пак има втори най-добър ERA в Националната лига. 17-те сейва на Кърби Йейтс най-много в MLB. И отборът на Сан Диего има толкова добър ERA, след като е хвърлил 6-те най-много ининга в Major League Baseball. И също така 3,30 страйкаута на победа са второто най-добро постижение в лигата. Също така отборът се представя наистина стабилно до момента в мачовете в дивизията, които както миналата година, така и тази вероятно ще излежат, ще бъдат изключително важни в крайна сметка в борбата за титлата, в борбата за дивизията, която отново може би се очертава да бъде равностойна. 4 победи, 3 загуби срещу Аризона, 1 победа и 2 загуби срещу Лос Анджелис, 0 победа и 2 загуби срещу Колорадо, вече 0 победи и 3 загуби след тази нощ, и 5 победи и 3 загуби срещу Сан Франциско, т.е. баланс от 10-11 загуби, стабилно, но средно все още. Между другото, борът на Сан Диего, връщайки с камина сезон, има вече 5 победи, 5 поредни загуби от Колорадо. Може би Колорадо ще бъде, ако Колорадо се намеси в битката за плейофите, ще бъде така отборът, който може да развали сметката на който е отбор в визията, може би на Сан Диего. Това може да се окаже проблем, естествено, но това, което повече може да се окаже проблем, е факта, че отборът на Сан Диего има най-малко отбелязани точки в дивизията и освен това има на четвърто място по най-малко отбелязани точки в целият MLB и има отборите, които са отбелязани най-малко рънове в Националната лига. Тоест едно така средно, но много стабилно начало на Сан Диего, предвещаващо и предполагащо едно доста голямо подобрение спрямо миналия сезон. От към представяне на играчи това сигурно е така. Дори Мани Мачадо рекордно попълнение, което наистина има така доста е, въпреки ни, че предполага да променят отбора веднага, ще има много голямо значение за бъдещето на отбора. Но разбира се, Крис Падък, Майкъл Стрем, тези играчи вече наистина започват да дъхват надежда, че наистина бъдещето на Сан Диего е предвещава наистина много добри неща. Виждате сами как 89-те победи биха ги вкарали в битката за wild card. Те не са били в плейофите от 2003-та година, така че отборът на Сан Диего е на върви нагоре и факта, че има не просто статистически проблеми към своя баланс, но доказателство, че това не е просто съвпадение и че не е случайност, е факта, че Сан Диего има играчи, които играят много по-добре на почти всички позиции. Манел Маргой, Хънтер Ренфро вече изглеждат истина като звезди. Мани Мачадо се вижда, че променя отбора на възвишението. Невероятен не просто ротацията, но и Кърби Йейтс. Така че отборът на Сан Диего може да върви само нагоре.
въпреки че Манел Марго и Хънтер Ренфро са много добри точно и от тази гледна точка, че са много добри в защита. Но въпреки това, въпреки това са така малко непостоянни в нападение. Това е точно нещо, което отборът на Сан Диего трябва да трябва да се стреми от сега нататък. И така, едно от последните неща. Бостън започва да навлиза в форма. Дали Тампа Бей ще изпусне дивизията? В момента по-голям съперник Тампа Бей изглеждат Нью Йорк Янки след вчерашната победа, която, която намали преградата на Тампа Бей само на половин матч. Вече Янкис и Рейс имат равен брой победи по 23. Бостън е с една назад 22. Нека погледнем формата на двата отбора. Тампа Бей имат 6 победи в последните 10 мача, а Бостън има 8. Бостън е от най-така отборите във форма в MLB, е така от отборите, които, които приятно които приятно оправят формата си след слабо начало, като например Чикаго Къпс, Синсинати, ако щете, Колорадо, до някъде Аризона. Отборът на Бостън дори е, дори е вкарал повече рънове в своите срещи, но все още отборът на Тампа Бей е допуснал, отборът на Бостън има 186, допуснал е 185. Отборът на Тампа Бей е, отбелязал е само 169, но пък има с цели 75 ръна по-малко допуснати. Което наистина доста реално рефлектира от към това, че наистина ротацията на Тампа Бей е много по-добра. За тази нощ Тайлър Гласноу не успя да вземе победа, но направи нов наистина стабилен аутинг за отборът на Тампа Бей. И тази дивизия наистина предвещава, точно както предказахме, да бъде равностойна. Но със сигурност Тампа Бей има втората номер баланс в Националната лига и изглежда наистина силно, въпреки в малко по-слаба форма, но сигурност е плашещо това, което на Бостън, Бостън са способни, е плашещо е дълбочината в състава, която Янкис имат и начинът, по който може да изглеждат, когато играчите им са, са здрави. Ще направим едно така едно превю на серия, която предстои. Серия, която започна вчера, тази между Милоки и Чикаго Къпс. Отборът на Милоки вчера спечели с 7-0 в една серия, която всъщност вчерашната победа постави двата отбора изравни. Двата отбора по баланс, вече на второто място, ако не се лъжа, в дивизията. Отново тази дивизия, между другото, просто резултатите, които видяхме от тази нощ, победата на Милоки, победата на Питсбърг, на Сент Луис, показаха, че от тази дивизия наистина силите са изключително изравнени, дори че, че Синсинати могат да се намесят по-натам, но може да кажем просто за тази серия, ще бъде така изключително равностойна. Два отбора в силни серии. Вие се отбора на Чикаго Къпс има след 10-тият матч има най-силни показатели. Ми се струва, че Чикаго Къпс като цяло по принцип имат по-обрата ротация, но вчера пропуснаха една добра ситуация с Хосе Кинтана, който направи слаб. Матчът вървеше равностоен до 7 ининг. Милоки водеше с 3-0, Чикаго Къпс си пуснаха възможност, но след това Милоки така поставих последния си удар над върху дивизионния съперник от Чикаго. Победа с 7-0 ми се струва, че просто серията срещу Сейнт Луис, въпреки вчерашната загуба, наистина показва колко силен може да е Чикаго Къпс. Прогнози ще правим по-късно, но ми се струва, че това е удобен шанс, имайки пред серията на Чикаго Къпс, да вземе ценни победи срещу дивизионен съперник. Така, това беше за MLB днес, защото ни продължава, разбира се, с ранкинга в колежанския бейсбол. След миналият уикенд, който ни
Между другото, по-интересен матч от този уикенд. Най-интересният матч, разбира се, е матч между Кирин отбори и между между Мисисипи и Мисисипи Стейт. Как изглежда ранкинга ни след, след 12-тия уикенд? Луква все още на първо място, все още бе загубена серия с Бруинс, второ място Мисисипи Стейт, отново без загуба и за тях. Трето място се изкачи Джорджия Тех след трите поредни загуби, които инкасира Орегон Стейт от Оклахома Стейт. И читано само представяне за, за бобарите, за бобрите, за шампионите в кожанския бейсбол. Четвърто място Вандербилт, които направиха силен уикенд, побеждавайки Текс 7. И пето място университетът на Джорджия. Кои излизат? Далас Баптист след нов слаб уикенд, Индиана напуска топ 25 след загубата си от Илинойс и Cal State Fullerton прави слаб сезон, така че те излизат. Вътре, кои влизат? Оклахома Стейт след 30 победи на отбора, който беше в нашия топ 5, Орегон Стейт. Флорида Стейт влиза след победа си над Клемсън и Източна Каролина също направи много силен уикенд, така че и те влиза в нашия топ 25. Така, няколко интересни теми. Една от тях на първо време, една от най-интересните, така, една от най-интересните и сензационни неща, които виждаме този сезон, въпреки да е нещо така негативно. Това е общото, което много хора се опитват да разберат, и по-скоро явление, което наистина направи лошо на много отбори, до някъде изравни силите, беше отговорно за изравнението на сили в колежанския бейсбол, и това е едно така сензационното падение на Long Beach State. Отбор, който има чуто много традиции, на програма, която има чуто много традиции в бейсбол, в бейсбола била е фактор много време, дори в скорошната история на колежанските световни серии. Отбор, който произвежда много таланти в Major League Baseball. Много е интересно, че борът на... В момента Long Beach State има нещо 33 победи, 33 загуби и 10 победи от 43 мача. Няма шанс да спечели дивизията си, няма шанс да играе в турнира. Но по-интересното, като изключиме нещо сенсационното падение на една велика програма, е, че много отбори имаха имаха в своят неконференциален в своята неконференциална програма имаха отборът на Long Beach State. Много отбори се надяваха това да подобри резюмето им. Това не се случва и това наистина до голяма степен е отговорно за изравняването на силите в колежанския бейсбол този сезон. Отборът на Long Beach State наистина е много, много любопитно как ще се върнат на върха. Няма повече от така топ отбори, които да играят с Long Beach State извън дивизията. Все още всъщност дивизията няма турнир, така че никакъв шанс вече за Dirtbags. И другото нещо, което е по-интересно, Louisville и Georgia Tech така почват да придобиват по-големи претенции за да бъдат след 16-те отбора поставени първи в своите регионални кръгове и по-скоро тези, които ги домакинстват. Georgia Tech прави силен сезон. Georgia Tech сред отборите с най-талантлив състав, но някъде до някъде в началото сезона беше непостоянен, но пък започва все повече и повече да удря все повече топ отбори и победата, въпреки че тя не е в серия, ми е единична. При няколко седмици на SunTrust Park срещу Джорджия от друг отбор от топ 5 просто затвърждава това твърдение. Другият отбор, който така, Louisville, също направи много слабо с началото на сезона, но все повече продължава така да напомня себе си в една много силна дивизия, в една много силна конференция, побеждайки и Клемсън, и Флорида Стейт. И двата отбора според мен имат много солидни шансове за първия сид. Обаче Джорджия Тех е просто в една страхотна форма. И ако общо
при някакъв сценарий, въпреки че отбора си мисля, че са не просто топ 16, мисля и са топ 10, но ако по някакъв начин битката за последен сит или по-скоро дебата за последен сит между Луизвил и Джорджия Тех, аз моят вод би отишъл при Джорджия Тех, именно заради това, че, че жълтите якита са в една... една уникална форма, една от най-добрите в, в, в просто в, в целият NCAA и са просто подотливи на това да бият всеки един отбор. В момента могат да, могат да спечелят 4 поредни мача над всеки отбор в колежанския бейсбол. Време е да затворим шоуто си с няколко прогнози. Мача на деня, който ви пред което ви предлагаме да гледате, е дербито на Токио в, в Nippon Professional Baseball, в MPB, японската бейсболна лига. Това между Yomiuri Giants и Tokyo Colts Swallows. Тройна серия, която започна вчера, продължава днеска и, и свършва с ранен матч утре. Прогнозите ни за някои матчове. Бърста бейсболна лига, академици Бизони и Двойка. Атлетик и НСА единица, академици Атлетик единица, това е така интересен шанс, интересен, интересен матч, имайки предвид, че Атлетик не направи толкова силен матч срещу Булс, и това точно може да бъде някакъв шанс да, за академици да се възползват от тези трудности, които Атлетик имаше срещу Булс. Булс и НСА тук, това може би е най-едностранният матч за кръга, единица за Булс и Янаки Дупница двойка отново така. По-силно излежда отборът на Дупница. Матчовете днеска от софтбола, Angels и Атлетик отново единица и академици и Бейпс за втори път залагам на Бейпс и се налагам наистина този път да не допусна втора преден залог академици отборът на отборът от Бългалград. В MLB съм си избрал 4 серии. Аризона и Атланта, четвърна серия 3 за Аризона. В момента серията върви 1-1. Тампа Бей Янкис съм дал 2-1 за Тампа Бей, въпреки загубата на Тампа Бей тази нощ от Нью-Йорк. Сан Франциско и Синсинати 1-2 за Сан Франциско. Отново мисля, че Сан Франциско може да се възползва проблеми в играта на Синсинати. Чикаго Къпс Милоки 2-1. Мисля си Чикаго Къпс под моят своята страхотна форма може да спечели много силна серия в своята дивизия. Това е всичко от днес. Много интересни серии в MLB ни предстоят, както и два така интересни кръга в българския бейсбол и софтбол. Разбира се, дебютът на академици по-важен. И двобоят между Yomiuri Giants и Tokyo Colts Swallows този уикенд, както и целият екшен и то целият този равностоен екшен в колежанския бейсбол. Това е за тази седмичното предаване. Видим всяка вечер, всяка седмица с ново издание на Home Run BG Podcast. Това е за тази седмица. Приятен и спокоен ден от екипа на Home Run BG.